здравна тема. За да ви разкажем за една животоспасяваща апаратура. Стойността е над 1 милион лева и в болницата в Русе тя буквално събира прах. А оказва се, данъкоплатците плащат ежемесечно по 5000 лева за поддържането й. Парадоксът, Министерството харчи пари, Министерството на здравеопазването, харчи пари за ангиограф, здравната каса блокира използването му. В същото време десетки пациенти с тежки и сърдечни проблеми са принудени да пътуват стотици километри в търсене на помощ някъде в болница, където има такъв апарат. Гледайте, Генка Шекерова е на ход сега. В края на миналата година болницата в Русе получава като дарение от Здравното министерство нов модерен ангиограф, купен с европейски пари. За два месеца ръководството на лечебното заведение оборудва помещения, назначава и обучава персонал. И когато новата апаратура трябва да започне работа, от болницата получават отказ за сключване на договор с Здравната каса. Формално, защото документите са подадени след 31 декември. Въпреки, че законът дава възможност, а практиката показва, че има и изключения. Такова решение може да се вземе само от надзорния съвет на НЗОК. От болницата започват да пишат жалби до всички институции. Междувременно лекарите са освободени, защото апаратурата не може да работи, а те ще загубят квалификацията си. В момента на хората в Русе, които имат нужда от подобни процедури, къде им се правят? Които имат нужда, се прави в съществуващия сега сектор по инвазивна кардиология на частната клиника. Която е на ваша територия? Която е на наша територия, да. Аргументът за отказ на Здравната каса е, че в Русе има две частни клиники, извършващи тази дейност. В същото време, евентуален договор на болницата с касата означава, че частната клиника, която се намира на нейна територия, трябва да спре работа, защото представлява конкуренция. Междувременно гаранцията на ангиографа тече. Болницата може да го използва, но за своя сметка. Проблема на хората е, че от една страна, приемайки ги при нас с остър коронарен синдром, ние трябва да ги оценим и да ги насочим към друга болница. От друга страна, тези, които имат нужда от пейсмейкър, стимулатор, пациентите, които постъпват с бавен пулс и припадъци често, трябва да бъдат, при тях трябва да бъде поставен временен стимулатор, с който да можем да ги транспортираме в друга болница извън Русе за поставяне на постоянен стимулатор. Процедура, при която ако дарената апаратура работеше, можеше да спести на хората в Русе риска и разходите от пътуване до Варна или София. Пред Нова от Здравната каса потвърдиха аргументите си за отказ. Болницата в Русе печели дело и в административния съд, но Здравната каса обжалват. Дарената скъпа апаратура може и да заработи, но само ако за 2017 от касата сключат договор с русенската болница.